Канарските острови. Слънце, пясък, вълни и вятър. Много вятър. Толкова много, че това е едно от най-предпочитаните места в света за каране на кайтсърф. Но това съвсем не е всичко, което столицата Гран Канария може да предложи. Току-що стъпили на испанска земя, впечатление ни правят множество статуи. Странно ни е, те не са това, което сме свикнали да виждаме у нас. Те не са неизвестни хора, нито на герои, а напротив, увековечена е работническата класа. Статуи на рибари, овощари и селяни, както и на жени, които перат дрехите си. А пред църквата в селото Инхенио ни посрещат статуи на прасенца. Нещо, което никой не е очаквал да види точно пред Божий дом. Някои блокове също се издигат с нетипична архитектура. На балконите на този, например, виждаме няколко статуи, всяка от които впечатляваща, различна и най-вече неочаквана. Столицата също е изключително пъстра. Палми, дървета, цветя и храсти. Отличителното за островите са и дългите плажове с изглед към безкрайния океан. Една от най-големите зоологически градини се намира именно в Гран Канария. Днес се намираме в Памитос парк Гран Канария. Разхождам се покрай повече от 1500 видове птици и безкрай други разновидности на животинския свят. Нека ви разгледаме заедно отблизо. Още с влизането си срещаме сурикати и колкото те неглижират присъствието ни, толкова ние сме любопитни да ги видим отблизо. Радвам се, че имам възможността, понеже сурикатите обичат да живеят в дупки в земята. Иначе могат да стоят подобно на хора на два крака, за да наблюдават по-добре околността. Непосредствено до малките създания се намира един от най-големите гущери в света. Него можем да го сложим в рубриката за столетниците ни, защото той е много, много стар. Нищо, че е само на 23 години. Тези омайници живеят най-много до 25. Впечатлени сме и от дължината му. Повече от 3 метра. Въпреки, че се храни само с насекоми, малки гущери и птици, неговото тегло е 120 кг. Величието и красотата на тази птица са очевидни. Хубавото е, че и в България могат да се отглеждат и дори не ви трябват много пари за това. Но трябва да имате достатъчно пространство. Все пак това оперение трябва да може да се побере някъде. Папагалите красят парка с множеството си песни и цветове. Не обичам много птиците, но любопитството ме влече и влизам в клетката им. И за жалост не мога да се докосна до тях, но пък ги виждам тъй отблизо. Продължавам разходката си из Палмитос парк и се срещам с малкото животинче от филма за принцеса Покахонтас – енот. Макар да изглеждат сладки, енотите са хищници с дълга опашка, която при повечето видове е с характерните черни пръстени. Със специфичната черна маска на очите ми приличат на престъпници, още повече, че имат дълги, неприбиращи се ногти. Гигантските костенурки далеч не са толкова енергични. Също толкова впечатляващи са и пеликаните. Техните големи човки малко ме плашат, но пък са толкова красиви. Интересно ми е, че живеят редом с щъркели, фламинга и гъски. Продължавам разходката си и се озовавам в най-красивата и ароматна стая пълна с орхидеи. Тук се намират всички разновидности на това прелестно цвете. Следва дългоочакваната среща с крокодилите. Всъщност, привидно не изглеждат зли, никак не помръдват, даже си помислихме, че тези са едни от многото статуи на този остров. Но погледнати отблизо, острите им зъби бързо ни напомнят, че греша. Бързаме да се оттеглим, защото ме чака, както сува градина, в парка. Тук, сякаш в умален модел, се виждат типичните за Канарските острови кактуси и палми. Разнообразието е голямо, а бодлите неизброими. Но поне водопадите са много красиви. Иначе с совите сме си най-любопитни. Изучаваме се една друга. Аз гледам тях с интерес, а те – моята камера. Иначе разнообразието от папагали продължава. Освен бъбриви домашни любимци, те са особена наслада за окото. Тук има жълти, червени, зелени, сини, сиви, какви ли не. Близо до тях виждам и ему, което тъй задоволително се храни. Кенгурутата също обърнаха повече внимание на обяда си, отколкото на мен.
но пък гибонът, с когото се срещнах, ми показа най-доброто, на което е способен. Той живее около малка рекичка, в която плуват множество цветни рибки. Интересното при тях е, че винаги плуват там, където има хора. Така успявам да се насладя на багрите им, да ги видя отблизо. Продължавам из парка и отново влизам в самата клетка на животинките. Птиците постепенно ми стават приятни, защото ми позволяват да ги видя отблизо, даже ми позират. А това е стаята на рибите. Безкрайна феерия на цветове и шарки. Тръгваме си от Палмитос парк с безкрайно усещане за красота, която само природата може да придаде, както го видяхме в този зоопарк на Канарските острови.